Здравейте! Вие сте с 11-та новинарска емисия на Студио Медиум за учебната 2013-2014 година. Днес ще ви представим какво се случи преди коледната ваканция в нашето училище. На 17 декември се проведе благотворителен концерт в Петама, средствата от който ще бъдат използвани за облагородяване на училищния двор. Желанието ни е да бъдат изградени кътове, подходящи за интересите на съответната възраст и се надяваме да срещнем разбиране. Извинете, че ви прекъсвам. Добър вечер на всички. Много се радвам да ви видя и ми е изключително приятно, че успяхме с колегата водиш да си разменим вратовръзките и така и аз се върнах 20-на година назад. В него участваха както ученици от нашето училище, така и известни личности, като Етиен Леви, Лика Ешкенази, и Мариан Бачев. Здравей! Карам я някак си. Супер! Даже страхотно я карам. Това да се чува. Животът ми вятър на мелница. Миг подир миг. Дните троши. Налей ми чаша старо вино. Стари мой приятел. Събрани бяха средства на обща стойност 3581 лева. За пореден път на 19 декември в нашето училище се проведе конкурсът Голямото четене, писане и рисуване. Голямата награда за литература бе спечелена от Емона Георгиева от 5-ти В клас. Първа награда за рисунка спечели София Иванова от 4-ти В клас, а първа награда за литература бе връчена на Яна Анадолийска от 3-ти В клас. На 20 декември се проведе коледен базар, отново в подкрепа на инициативата за подобряване на училищния двор. В него участваха ученици от цялото училище с домашно приготвени лакомства. Да, супер е, много готино. Добре, сте го измислили. Какво сте си купили? Еми, купихме си от 8-я някакви сладкишчета с линк бомбони. Купихме си от 9-ти, да. Това беше всичко от 11-та ни новинарска емисия.